В една тава слагате половин килограм сладки картофи, червен боб от консерва, микс от зеленчуци, една глава нарязан червен лук, сол на вкус, черен пипер, микс от билки, напръскваме с спрей за готвене. След това си натрушаваме около 100-150 грама сирене. Смесваме добре всичко, което сме сложили до този момент и оттам във фурната на 200 градуса за 30 минути. За протеин ще използваме 500 грама нарязано пилешко филе, овкусяваме си го с любимите подправки, нареждаме си го в една тавичка и то също отива във фурната. А ние през това време ще си направим соса. А той съдържа около 200 грама скир, една чайна лъжица тахан, кимион на вкус, сол, чесън на прах и лимонов сок или изтискан цял лимон. След което разбъркваме добре, докато се смесят съставките. Вадим зеленчуците от фурната, разделяме си ги на 4, за да има за 4 порции. В една чинийка слагаме зеленчуци и пилешко, заливаме с соса и получаваме една порция от 500 калории и 45 грама протеин. Ако рецептата ви е харесала, може да ме последвате и да сложите един лайк.